0-0. ЦСКА играе като равен с равен с немския тим. Центриране! Гол! Гол за ЦСКА! Гол! Отбора на ЦСКА побежда! Мурат Кюлюет! Стадион Българска армия на крака! ЦСКА е близо до своята мечта, уважаеми зрители! 1-0 за ЦСКА! Армията реве! 1-0 за ЦСКА! Ето това е големия дух! Ето това е, когато си вярваш, имаш сили да го направиш! Ето сега възможност за добра българска атака. Фернандес, добре, паска Спас Делев! 1-1! 1-1! Спас Делев изравнява резултата в тази 14-та минута! Чудесен гол на Спас Делев! 1-1! Ето че се връщаме много бързо в мача. Браво на Йордан Тодоров за това поддаване от дясно. Чудесно подаване и чудесна игра с глава, макар да не е висок на ръст. Центриране на първа града. Продължава разиграването. Иван Стоянов. Ново центриране! 2-1 за ЦСКА! Гол за ЦСКА! ЦСКА повежда! Отбора на ЦСКА повежда в 55-та минута. Не можах да видя кой беше футболиста, но мисля, че Иван Иванов наказва ростаците. Ето това е големия дух, ето това е, когато си вярваш, има сили да го направиш. И за Тодор Янчев, но пас е за Маркинос. Той с едно докосване към Мишел Платини. Удара Мишел Платини! Гол! 1-0 за ЦСКА! Мишел Платини открива резултата с този великолепен удар в левия ъгъл на Стокдейл. Отбора на ЦСКА повежда! Публиката е на крака! ЦСКА повежда срещу Фулъм в 60-ти... Уефа вече започна. Топката стига до нея, който веднага отправи удар и това е гол! Какво начало на матча и какъв гол! Ней открива резултата още в първата минута на срещата. Какво изпълнение на нападателя на ЦСКА? Виртуозно изпълнение, страхотен удар от около 35 метра. Твари абсолютно неподготвен Георги Адис, който нямаше какво да направи, освен да изгледа топката, да проследи нейния. Срещу него е Сома. Намери начин Мишел Платини да центрира. Маркиниус връща назад към Тодор Янчев, който отправи изстрел и това е гол! ЦСКА повежда на Рапид с 1-0 в 50-та минута. Тодор Янчев повежда своя тим напред като истински капитан. ЦСКА повежда на Рапид с 1-0, да ги видим. Тодор Янчев. Тонев търси с дълго подаване. Свой съотборник, възможно за отбора на ЦСКА. И това е гол. Маркиниус прави резултата 2-1 в полза на българския тим в 63-та минута. Асистенция на Александър Тонев, който изчисти топката. ЦСКА Секулич копва топката надясно. Десподов. Десподов извежда в коридор. Мауридес. Мауридес сам също вратаря. Стреля гол! 1-0 за ЦСКА в 15-та минута. Мауридес взривява трибуните на Националния стадион Васил Левски след тази поредна бърза атака на червените. Тиаго. Пас напред към Евандро. Още е в обсега му топката. Удар и гол! 1-0 за ЦСКА. 53-та минута. Евандро да Силва. След невъзможност, макар и от статично положение пред ЦСКА. Какво ще избере? Трика, центрирана топка. Валентин. Гол! Гол! 1-0 за ЦСКА. Гол в 60-та минута. Тогава, когато става трудно с... Петре. Ето го гол! Ето го гол! Ето го! Ето го Александър Тунчев! Ето го спасителя! Ето го спасителя за втори път на ЦСКА! 69-та минута! Отново след статично положение! ЦСКА! Ето това е ЦСКА! Стига до пълен обрат срещу Бешикташ! Продължава атаката, забавник. Той е фаулиран от страна на Сисоко на вашите екрани. Добро изпълнение, прекия с модул удар и стрел, 1-0 за ЦСКА. Страхотен гол на Валентин Илиев. Невероятно изпълнение на младия централен бранител. Всички статични положения. Сега с тази задача се нагъбрива Методи Дянов. Владо Манчев, 1-0! 1-0 за ЦСКА, Владимир Манчев, след това чудесно изпълнение на
Ъгло Фудоров, Петови Дянов, топката е в мрежата на Юрий Вирт. 1-0 за ЦСКА. 23-та минута на срещата, 1-0 за ЦСКА. Падат още някоя такава ситуация, някое заучено положение футболистите на ЦСКА. Пенев, 2-0! 2-0 след второ центриране на Методи Дянов. Любослав Пенев прави резултата 2-0, а привържениците на ЦСКА правят опит да навлезат на терена. В 40-та минута на срещата, 2-0 за ЦСКА. Автор на гола е Любослав Пенев след второ чудесно центриране на Методи Дянов. Не мислихме, че той ще затрудни особено много момчетата на Виктор Прокопенко. С играта си обаче младия Валканов доказва авторитета си. Методи Дянов, града! Гол! 3-0! Владо Манчев, 3-0! Чудесен резултат в полза на ЦСКА след това. Чудесно изпълнение. Дано нашия режисьор Григор Николов види, че съвсем близо до нас Любослав Пенев и Методи Дянов се прегръщат. Велизар Димитров, отдясно е Светлио Петров. Задържа топката, Петров ще успее ли да центрира. Прави гол, Гъргоров с глава и това е гол 1-3. Дисички е Емил Гъргоров. И вече търсят и второ. Внимание сега, Агналдо и това е гол. ЦСКА отбелязва втори гол във вратата на брат Фидел. ЦСКА 2, Блекбърн 3. Резултатът на стадион Българска армия, бразилецът Агналдо. Концентриране сега, Велизар Димитров подкара си силно топката и това е дуспа за ЦСКА. Дуспа за ЦСКА, която може да донесе възможност за истински обрат. Дремничкият Емил Гъргоров. Удар на Гъргоров, гол и това е 3-3. ЦСКА изравнява резултата в матча и е на границата на невероятен обрат. Гробелар се разминава и един! Йончев към Велков. Много добре на Таманов! И 2-1! 2-1! Отлично! Браво! Да вярваме ли ни, да вярваме! 2-1 за ЦСКА Септемврийско знаме! В 101-та минута на матча. Прекрасно изпълнение! Вече Тиаго. Португалецът търси начин сам да завърши. Тиаго стреля. ЦСКА изравнява резултата в 72-та минута. Ало е даден. Тиаго стреля в стената, но и във вратата. ЦСКА повежда срещу Базел на Сантьяго Парк. Топка за Енрике. Отбраната на Базел е изненадана. Енрике в наказателното поле. Паса е за Ахмед Ахмедов. А ЦСКА вече можем да кажем със сигурност е в групите на Лига Европа. Търси най-добрата позиция Мазику Санкаре. Тиаго след това и гол! ЦСКА открива резултат. Направи достатъчно, за да го стори. Али Сол! Само срещу вратаря Сол! 2-1 за ЦСКА! Към Фацио. Грешка на Фацио. Али Сол може да направи 3-1. Да, 3-1 за ЦСКА! Вилцхут. Топка за Грем. Кери. Кери стреля към вратата. И топката е в мрежата. ЦСКА повежда след само 6 минути на националния стадион. Европа и Шампионската лига. Най-вече с екипа на предходния си отбор Жилин. Йомов. Вече в наказателното поле. Георги Йомов стреля 2-0 за ЦСКА. Центрина към близката града. Топката отклонена. 3-0 за ЦСКА. Дива радост на националния стадион. Юрген Мата и отново изправя всички на крака. А ЦСКА гледа много, много уверено към групите на Лигата на конференциите. ЦСКА намира своето място в груповата фаза на Лигата на конференциите след една изумителна драма.